Тоест, колегите, два сестра ще тренава на Олимпик Пловдив това Ремусян. Ремусян, първо, отново честита победа. Коментар ви за матча. Труден беше матч. Всичко да изпитва въпроси, известно на футболистите. Които се мъчат да играят добър футбол. Земя рационално напред. И малко една възможност да кажа националната телевизия директно на себе от вас да кажа. Смятам, че успяхме да излъжим да бъдем в Европа, където успяхме да излъжим на време. Успяхме да изчакаме своите моменти, да знаем, че ти има два примета на края на мача, на който е готова да караме по лоши. И първо да се нацим да успяхме, при това да че бяхме ще стъпи. Имате ли въпроси? Да, но какво си казах някакъв път с този по време на мача? Мисля, че сме колеги, би трябвало да се уважаваме. Да, видяхме преди мача, да, преди мача се взривихме и след мача също. Все пак това е една игра. Без значение кой е победил и кой е загубил, би трябвало да е колегиално с отношението си към момента. Бързо показа, че е бъде мача. А с Никола Попов също пак е тази? С Никола Попов. Как ще се стави? Чакате ли толкова бързо след това, ще видя от Мочи Плодив да тръпне толкова най-вече в курсирането? Като игра, вие ще кажете доволени за израстването, което виждате. Проблема не е с идването. Не съм мислил изобщо за класиране и за точка против, което трябва да се каче. Ако някой е казвал, и аз самия съм мислил, че идеки в Атлетик ще направим 6-7 мача без загуба, само за игра. Ще отидем в София за Володин Левски и ЦСКА, ще победим Берга Турки, Водник Купа и ще победим Черноморе. Значи да изложим. Прекалено са хубави резултати, за да съм смятал, че има един, че може веднага да ги постигнем. Аз прямо играта виждам с одобрение в това, което искам. Има още резерви, които би трябвало да проблеми, но все пак са 10 време при малко. Признахме принципа от Кристин, който е изсряда, силата е изсряда, който е без начин как е трябва. Които тренировките да се областят на ограничени, като време, като нивата, и винаги може да се направи на което искаме. Надявам се, че ще има по-голямо подобрение в този град, да се отлагат и които ще проблеми. В резултатите знаем, че не може да има постоянни резултати, които има сега. Може да постоянни късмет и постоянно да печелим матч, от така сега печелим в момента. При всички случаи ще дойдат и първи загуби, при всички случаи ще има матч, в които ще играем по-добре, ще има едно две положение на противника, ще има по-добре. После тогава да успеем да стиснем себе, да накараме футболистите да ни падат дупа, да вярват в себе си, да вярват в възможностите. Да знаят, че играйки добре, ще имат шанс да побеждават повече от мачовете. Трябва да не ходят да ги направят. Това е критерия за нашата работа. Аз лично ще съм радостен и това ми беше една от първите цели, които исках да имам такива да бъдат мачовете. Ако имам някоя възможност, отново да видя се върна с тъгра на пари от начин, който съм обеждал. Това ще е гаранция, че сме се свършили работа.